Rise, warrior. Светлина. Изкуствена жълта светлина. Приглушени къщни звуци долитат до теб, но скоро заглъхват. Неясната картина постепенно се избистря. Стоиш в широк и някак познат коридор с старо дюшеме и отдавна варосани стени. Всъщност е по-правилно да се каже, че се носиш в него. Краката ти не докосват пода. Поглеждаш към тях, но виждаш само размитите им очертания, през които прозира улющеният кафяв лак на дюшемето. Знаеш много добре къде си. Точно тук, на това място, приключи твоят земен живот. Внезапно започват да те връхлитат спомени, кой от кой по-болезнен и тежък. Сякаш от всички страни те засипва градушка, парчетата от която не отскачат настрани, а потъват дълбоко в теб и започват да те изпълват. Струва ти се, че една малка тъжна вечност се натрупва в същността ти. Когато най-сетне всичко приключва, си зареден с повече от достатъчно болка, за да мразиш живота си и да те е страх от тази къща. Арсо Нистевски дебютира в поредицата Призвание герой със своята къща за гости едва в 9-ти брой. По интересно стечение на обстоятелствата, можеше да ми се наложи да ревюирам творбата доста по-рано. Преди години организирах конкурс за книга и игра и автора беше един от записалите се в него. В течение на времето и в хода на работа, той реши да не предаде своята творба, а да я запази и доразработи за ежегодната поредица сборници. Дойде все пак време да дам и аз своята оценка, така че нека да отседнем в къщата за гости и да преценим дали допълнителните усилия и време отделени за нея са се отплатили. Къща за гости по същество е мистерия, в която си призрак на загинал в хотелска стая, който обикаля изградата за да търси следи. Служиш си с умения, които можеш и да заучаваш в хода на игра. Приликите с хотелът не са една и две, но има и няколко много значими разлики. В своята творба Краси Стоева е заложила ясна цел пред играча. Въпреки това усещането е, че по-скоро се скиташ безцелно и по усет. Не си под контрол на самото търсене. Сякаш чакаш прозрението да те удари. В къща за гости от сами началото става ясно, че нямаме никаква идея какво правим и какво търсим. Но чисто механически играта създава, поне повече от другата, усещането, че ние сме под контрол на търсенето. Мисля, че това се дължи основно на това как е изграден потокът на времето от двете творби. За разлика от колежката си, Арсо Нистевски не е заложил показател за време. То си тече все пак, не ме разбирайте погрешно. Но първо, не си притиснат от нарастващо число, второ, прочиташ доста голяма част от текста така или иначе и по-малко имаш усещането, че можеш да изпуснеш нещо. За да започна същинската критика, трябва да изчистя нещо от системата си. Играта ми беше лесна. Може би си е мой проблем, защото имам опит с игрите и все по-често ми се случва да вкарвам някакви игри в категорията прекалено лесна. Но имам чувство, че не е само мое нещо в случая. Основното ми несъгласие е колко постна беше мистерията. Едно, че научаването на двете основни късчета информация стана прекалено лесно. Второ, че дори някакси да не успееш да ги научиш, пак имаш шанс да се добереш до положителния финал. Друго яче казано, ако завършиш играта, мисля, че ще е трудно да го направиш с финал различен от най-добрия за нашите герои. Казвам финал различен от, защото играта всъщност има няколко финала. Колко точно не зная, не съм ги изброил. На първо място нека тръгна от там. Къща за гости е изключително преиграваема. Аз се изиграх може би 4 или 5 пъти, но в никой момент не ми надежа или доскоча. Имаше, разбира се, изигравания, в които прехвърлях текста по-диагонално, но дори в последното четох голяма част от него. Това е може би най-преграваемата творба от цялата поредица сборници до тук. От това число изключвам сектор 49, защото тя разчита на случайно генерирани събития, така че не сравняваме еднакви неща. Преиграваемостта на къща за гости е постигната чрез няколко средства, най-значимото от което са уменията. В сами началото можеш да избереш няколко умения, с които да изиграеш приключението. Те са различни по значение и полезност, но си имат и различна цена. Малко повече за това по-късно. По-важното е, че въпросните умения ти позволяват коренно различни интеракции с героите и света на играта. Няма да е преувеличение да кажа, че това какви умения си избираш изцяло диктува подхода ти към търсенето.
В първото си изиграване избрах да мога да виждам през материя, да се крия в предмети и да влизам в сънища. Е, искам да ви кажа, че вратите, които тези способности ми отвориха, направиха първото ми изиграване коренно различно от следващото, в което можех да влизам в будно съзнание или да се рея скоростно. Това важи за всяка комбинация от умения. Те са общо 8 на брой и могат да се комбинират по 15 смислени начина, което са на практика 15 задоволително различни изигравания на играта, без да се вземат предвид изборите, които играчът прави в хода й. Причината уменията да създават подобно усещане за уникалност е, че те не са просто инструменти за решаване на проблем. Тяхната роля е предимно да ти отключват възможни интеракции, да ти дават достъп до нови, недостъпни места. Цялата система с уменията стъпва на много добра ресурсна система. В хода на търсенето следиш тъй наречената си енергийност. Това е показател 2 в 1 – кръв и мана, живот и енергия. От него черпиш, за да можеш да ползваш уменията си, но ако той свърши и приключението ти завършва моментално. На всичко отгоре, кои умения си избираш, зависи от сбора на тяхната енергийност. Той не може да надхвърля 14. Два са истински свежите елементи в изпълнението на ресурсната система на къща за гости. Първо, можеш да презареждаш своята енергийност, като плашиш хората из къщата. Нали си дух? Ако изкараш акъла на някого, можеш да се нахраниш със страха му и да станеш по-силен. Това ще е доста нужно, особено на нови играчи. Така че не бъдете добряци, подлудете посетителите. Те така или иначе са гимназисти. Но внимавайте! Втората свежарка, която Арсун Истевски измъкнал от ръкава си, е това, че всеки път, когато оплашиш някого, губиш от своята аура. Аурата накратко е оценъчен показател, който измерва колко добра душа имаш и накрая на играта служи за нейна оценка. Начинът, по който тези два показателя се взаимодействат и импликациите от употребата на животоспасяващото лечение, в което плашенето на хора се превръща в първите изигравания, много ми напомня на динамиката в аркадните видеоигри. Рискуваш да си на ниска кръв за евентуалната награда да си спестиш ресурс и да имаш по-висок резултат накрая. Много е приятно да видя подобна система, добре изпълнена в книга игра. Тя сама провокира случването на две от преиграванията ми. Играта има общо три постижения. Доколкото знам, можеш да направиш идеално разиграване, в което да минеш по строго определен път и да вземеш и трите наведнъж. Но това е много, много трудно и на практика няма как да стане от раз, че и от втори път. Тези три постижения са достатъчно предизвикателни, но привидно постижими и са добър подбудител на допълнителни разигравания. Аз успях да взема всяко едно от тях, макар и не наведнъж. Хипотезата ми, че са постижими на куп, е оттам, че си представям потенциален маршрут. Когато приключих къща за гости, я познавах толкова добре, че можех да нарисувам някой средно детайлен чарт по спомен. Причината да я познавам толкова добре в голяма степен е, че четях текста усърдно дори при второ, трето и четвърто разиграване. Това рядко се случва с други книги и игри. Къща за гости успява да го постигне освен с алтернативни сценки и по чисто механически начин. Играта понякога те сблъсква с кодови думи, към които записваш допълнителна инструкция. Например, запиши си кодова дума бира и ако срещнеш в текста думата бира, събери номера на епизода, в който си срещнал тази дума с 15 и иди на съответния епизод. Това само по себе си изостряше вниманието ми да препрочитам текста, когато имах такава кодова дума при преиграване. Като тегля чертата, сигурно 2/3 от това ревю е минало в обсъждане на преиграваемостта на къща за гости. Въпреки, че тя е напълно добра и при първо изиграване, истински блести при второ, трето и после. Причините са много. Различните умения играят ролята на ключове, които отключват много вариативни сценки и събития. Те стъпват на чудесна ресурс система, а за тези, които искат да рискуват да не се възползват от пълните възможности, има редица постижения. Кодовите думи, съдържащи инструкции с препратка, са черешката на тортата. Може само да ме е яд, че цялото нещо не е окомплектовано в малко по-трудна игра с по-завъртяна мистерия. Точно както и хотелът, бих казал, че къща за гости е едно от задължителните четива в новата вълна, особено що се касае до играчи, които те първа влизат в дълбокото на книгите игри. Няма никого на когото да кажа да се пази от нея. Ако сте решили да послушате съвета ми и да изиграете творбата на Арсун Истевски, вземете си брой 9 на призвание герой от линка в описанието. За да гледате и другите ревюта от поредицата, натиснете на връзката вляво на екрана. Ако пък искате да гледате изигравания на книги и игри онлайн, ползвайте тази вдясно.